И така, днес искам да обърна внимание на нещо, което ми направи впечатление в Словото. И като че не е нещо, за което да не сме говорили, да не сме чували, но просто ми е живо в духа. Искам да го споделя с вас, защото може би това да е нещо актуално и за някои от хората на това място. И нека да започнем с една история, свързана с живота и служението на Господ Исус Христос. И аз ще прочета нещо, което е описано в Евангелието от Лука, 12 глава и от 13 стих. Ще прочета. Лука, 12 глава, 13 стих. И някой си от множеството му рече: Учителю, кажи на брат ми да раздели с мен наследството. Значи виждаме, че Исус ходеше и много хора го следваха. И те виждаха изцеления, виждаха чудеса, виждаха знамения и се очудваха на това, което той получаваше. Понеже той получаваше мъдри неща, получаваше с власт и хората смятаха, че той наистина е пратен от Господа, разпознаваха в него Божията ръка. И заедно с многото други проблеми изглежда, че имаше човек в тези тълпи, отива при него и казва: може би това е правилният човек, към който мога да се обърна, понеже брат ми не ще да раздели с мен наследството. Сега не се описва точно каква е ситуацията, но изглежда е бил някакъв семейен въпрос. Двама братя, може би един получава наследство, което и не знаем точно как стои въпроса. Част от него трябва да, или половината да го даде на брат си, той по някакъв начин не го дава. Но този човек казва: ето сега е момента, като каже на учителя, и той ако каже на брат ми, готово, нали? Брат ми ще заслуша в учителя евентуално и нещата ще се оправят. Обаче не е ли интересно това, което отговаря Исус? Знаете ли какво отговаря Исус? Ако бяхте на мястото на Исус, какво бихте направили? Бихте ли ги извикали двамата и кажете: кажете сега тук цялата история, да видим кой е прав, кой не е прав, да решим въпроса, и тъй като решим въпроса, един ще каже: виждаш ли, аз ти казах да разделиш с мен имота, трябва да го разделиш сега. Обаче Исус постъпи по малко по-различен начин. Интересно. А той му каза, Исус му каза: човече, кой ме е поставил сред вас да съдя или да деля? Тъй, че Исус казва: чакай сега малко. Ако мислиш, че аз съм изпратен тук, за да се занимавам с вашите семейни проблеми, с вашите домашни неща, и ако мислиш, че това е моята цел тук на земята, нека да ти кажа, Отец определено не ме е изпратил за това нещо. Обаче Исус искаше да адресира нещо друго, което е много по-важно. Исус искаше да адресира нещо, което ще се отнася не само за тази ситуация между тези двама братя, а нещо, което се отнася за всички тези, които можеха да го чуят. Затова Исус продължава и казва следното нещо. И каза им: внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото животът на човека не се състои в изобилието на имота му. Така че виждаме, че Исус искаше да адресира нещо, което е по-дълбоко, нещо, което по принцип не се вижда на пръв поглед. Искаше да адресира състояние на сърце. Искаше да адресира нещо, което оставаше в сърцето, може би на един от братята, а може би и на двама от братята. Исус го нарече користолюбие. Той каза: окей, в тази ситуация аз виждам нещо, разпознавам нещо, искам не просто да кажа: ти дай имот на брат си или пък ти вземи толкова имот. Знаете ли, ако Исус беше казал: раздели имота си с брат си, той го раздели, Исус приключи до там, какво ще да стане? Един ще да има може би повече имот, другия по-малко имот или каквото и да е точно. Но истинският проблем, който Исус забелязваше, не беше в имота. Истинският проблем, който Исус забелязваше, беше в сърцето. И може би в сърцето не само на този човек, но и на много други, които щяха да чуят това нещо. Затова Исус, вместо да се занимава с имоти и с средства, той реши да адресира това, което той разпознава като реален проблем. И затова той каза: внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото животът на човека не се състои в изобилието на имота му. Всъщност какво представлява користолюбието? Нали, користолюбието? Аз мисля, че думата, която е преведена тук, користолюбие, е съставена от две думи: корист и любие. Нали? Понякога ние сме чували, че някой прави някои неща с користни мотиви. Чували сме? Нали, какво точно значи? Можем пак да предположим. Но интересно е, че думата корист се употребява
или поне превода на думата корист, се употребява и в Стария Завет. И ако погледнем в Първо царе, мисля, че беше 21 глава, 300 глава, извинете, няма да влизам в подробности да чета, но нека да ви разкажа историята. Цар Давид, заедно със свои мъже отиват на война и те побеждават и те взимат плячка. Обаче част от хората, които са били с него, са били изморени и са казали, нека да останем да си починем, а другите ще продължат. Нали? И тези, които не са изморени, продължават, побеждават и когато победят, те взимат плячка. Нали? Обаче в някои от преводите плячката е наречена користи. Значи те взимат користи, те взимат принадлежности на тези, които са победили, те взимат част от тяхното имущество. И историята, която продължава, те се връщат обратно и някои от хората казват, няма да разделяме користите, няма да разделяме плячката с тези, които почиваха, защото те не са биха. Обаче цар Давид казва, не, те имаха толкова сили, ние ще разделим с тях и той разделя користите или той разделя плячката, която са взимали с всички останали. Това е история, която може да видим в Първи царе. Но това, което виждаме е там думата за плячка, за имущество, е думата корист. И думата користолюбие е може би любов към притежание. Е любов към някакви придобивки, любов към материални неща. И аз мисля, че друга сходна дума на користолюбие е думата сребролюбие. Нали? Но думата сребролюбие е по-скоро любов към среброто или любов към парите, докато користолюбие е може би любов към принадлежност, любов към имущество, любов към собственост. И може би поради тази причина ние виждаме, че виждаме, че Исус казва, внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото животът на човека не се състои в изобилието на имота му. Така че някои хора смятат, че смисъл на животът е изобилие на имотът му, обаче Исус казва, не, искам да ви кажа нещо, че всъщност животът на човека не се състои в изобилието на имота му. Така че може да свържим користолюбието с желание за повече имот, за повече придобивки, за повече неща, които човек може да вземе. И след това Исус продължава и казва им притча, като рече. Исус искаше да обясни по-ясно това, което казва, и той използва притчи. И тук в момента той казва една притча, която можем да погледнем за някой, който евентуално ще ни даде по-голямо разбиране за това какво означава да се пазим от користолюбие и как да внимаваме. И казвам притча. Нивите на един богаташ родиха много плод. И той размишляваше в себе си. Какво да правя, защото няма къде да събера плодовете си? И рече, ето какво ще направя. Ще съборя житниците си и ще построя по-големи. И там ще събера всичките си жита и благата си. И ще река на душата си. Душо, имаш много блага, натрупани за много години. Успокой се, яж, пий, весели се. А Бог му рече, глупецо, тая нощ ще ти изиска душата, а това, което си приготвил, чие ще бъде. Така става с този, който събира имот за себе си, а не богатее в Бога. Така че, интересна притча, можем да разсъждаваме много върху нея. Обаче, знаете ли, мене, когато я прочетох, какво ми направи голямо впечатление? Обикновено, когато си мисля за човек, който е користолюбив, знаете ли за какво си мисля? Мисля за човек, който иска да придобие богатства и много пъти по нечестен начин. Евентуално, нали, да придобие нещо, което може би не му принадлежи, или пък да придобие повече, отколкото е заработил или притежава. Поне така ми идва на ума, нали, като чуя думата користолюбие. Но интересно е, че в тази притча Исус говори за човек, който имаше негови собствени ниви, който се трудеше. Неговият труд беше благословен и Господ направи, че да се родят много, много жита. И аз не виждам нищо лошо в този човек. Нали? Човек съвсем нормален, като мене и тебе, човек, който се труди и всъщност е благословен в своя живот. И ние бихме казали страхотно, Господ го е благословил. И какво лошо има в цялото нещо? Като цяло нищо лошо, с изключение на едно. Че този човек беше толкова погълнат от това, което правеше, че просто пропускаше момента да богатее в Господа. И може би си разсъждаваш последния начин, може би казваше, има време, нека сега да постигна едно нещо, може би друго нещо, може би след това ще има време да обърна повече внимание на Господа. Обаче виждаме в тази притча се казва, че всъщност ние не знаем с какво време разполагаме. Аз обичам да мисля, че моето време е вечно. Нали? То наистина е вечно, но искам да мисля, че на тази земя, като Иво Петракия, ще има поне 120 години.
Сега мога да помисля за някои неща, мога да събера пари за едно, за друго, след това евентуално мога да инвестирам в образованието на децата ми, след това може за нещо друго да помисля. За Господа се ще има време. Но истината е, че времето е нещо, което не е в нашата ръка. Искаме да мислим, че е вечно, или поне, че е достатъчно дълго, но как използваме всеки ден и нашето време е много важно и е нещо, върху което ние трябва да се замислиме. Понеже времето може да бъде използвано по един или по други начин. Аз не искам да ме разберете, че не трябва да използваме времето да се трудиме. Абсолютно не, нямам това в предвид. Нека просто да погледнем върху някои неща. Но тук упрека, който беше към този богат човек, не беше, че се е трудил. Не беше, че си направил план как да съхрани това, с което е благословен. Упрекът, който разпознаваме, който беше, че сърцето му беше изпълнено с мисли, ето ние виждаме, и той рече на душата си: душо, имаш много блага, натрупани за много години. Успокой се, яж, пи и весели се. Като че ли думата успокой се означава, че той имал много блага, обаче въпреки това не е бил спокоен. Възможно ли някой да има много блага и да не е спокоен? Може би разполага с пари, разполага с имоти, разполага с средства, обаче да не е спокоен. Защо да не е спокоен, като има тези неща? И може би този човек се преснява: какво ще стане с тях, ако не мога да ги запазя, ако не мога да ги съхраня, ако утре евентуално се случи нещо непредвидено. А възможно ли човек да няма много неща и да е спокоен? Възможно ли? Значи това дали си спокоен или не, много пъти искам да го свържим с това, което имаме около нас. Обаче, всъщност, искаме да видим от това, което казва Исус, че това да сме спокойни не зависи от това, което има около нас. Това да сме спокойни зависи от това, което има в нас. Това, което е в сърцето ни, ако има така нареченото користолюбие и желание за повече и повече и повече, колкото и да имаме, все ще ни се струва, че дали ще успея да го запазя, дали ще ми стигне, дали... И този човек в един момент си казва: сега виждам, че имам много, накрая успокой се. Яж, пи, имаш за много години събрано за напред. И като че ли нещо не му позволяваше да се отпусне и да яде и да пие, защото не знае какво го чака напред. И може би затова Исус продължава в следващия стих и казва следното. Рече още на учениците си: затова ви казвам, не се безпокойте за живота си. Какво ще ядете, нито за тялото си, какво ще облечете. Защото животът е повече от храната и тялото от облеклото. Разгледайте враните, че не сеят, нито женат, те нямат нито съкровища, нито житници, но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците? И кой от вас може с грижа да прибави и един лакът към ръста си? И тъй, ако и най-малкото нещо не можете да сторите, защо се безпокоите за друго? Разгледайте кремовете как растат, не се трудят, нито предат, но казвам ви, че дори Соломон във всичката си слава не се е обличал като един от тях. И ако Бог така обича полската трева, която днес има, а утре я хвърлят в пещ, колко повече ще обича вас, маловерци. И те не търсете какво да едете и какво да пиете, и нямайте съмнение в умовете си, защото всичко това търсят езичниците на света, а Отец ви знае, че се нуждаете от това. Значи, интересно е, в следващите няколко стиха Исус иска да успокои хората. Той казва: знаете ли, вие се притеснявате за това какво ще стане утре, за утрешния ден, дали ще имате достатъчно, дали ще бъдете достатъчно подсигурени, дали ще може да си подсигурите страните с две думи. Обаче Господ искаше да й каже: слушайте, ако вие непрекъснато мислите за вашите старини, ако непрекъснато мислите за това дали ще бъдете подсигурени, ако непрекъснато мислите за това какво ще стане утре, вие ще се притеснявате непрекъснато. А колко от вас са забелязали едно нещо? Колко от вас са забелязали, че ако ние се притесняваме за определени неща, колко от вас се притесняват от време на време? Аз тук те не ми се случва да се притеснявам за някои неща. Случва ми се тук и към: как станаха тези работи, как ще се развият тези работи, мисля за някои неща. И така, не че толкова се притеснявам, нали, Господ ни дава разум, обаче, когато се притеснявате, знаете ли какво се получава? Когато ние се притесняваме за житейски неща, можем ли да обърнем внимание на Господа? Можем ли да мислим за Неговите неща? Може би си казвам: само да реши това проблем и тогава ще мисля за Господа. Знаете ли понякога Господ какво казва? Аз искам за този проблем въобще дори да не го мислиш. Има го проблем, хубаво, има го като проблем, знам, обаче довери ми се, че аз ще го реша. Затова Господ казва, нали, и ако Бог така обича полската трева, която днес има, утре хвърлят в пещ, колко повече ще обича вас, маловерци.
Маловерци са хора, които имат малка вяра. Маловерците са тези, които нямат достатъчна вяра, че Господ ще ги облече. Или Господ ще се погрижи за проблема. Или Господ ще снабди необходимото. Или Господ ще направи това, от което имаме нужда. Така че много пъти в нашите предизвикателства, Господ, ако трябва да ни говори лично, ще каже: абе, ти ми изглеждаш на човек с малка вяра. Не си неверник, не си невярваш, обаче си маловерец. Което значи имаш вяра, ама толкова малка, че не можеш да ми се довериш, че аз ще реша проблема, нали, изцяло. И следващия стих, който казва: и те не търсите какво да ядете и какво да пиете, и нямайте съмнение в умовете си. Защото всичко това търсят езичниците на света, а Отец ви знае, че имате нужда от това. Господ знае ли какви са нашите нужди? Мисля, че ги знае. Господ дали иска да посрещне нашите нужди? Аз вярвам, че иска. Аз не вярвам, че Той иска да ни държи гладни, изморени, болни или каквото да е било други, ако ние имаме определени нужди. Като добър баща, Господ иска да посрещне нашите нужди, обаче има една подробност. Аз вярвам, че за да посрещне Господ нашите нужди, Той иска да види едно нещо. Че ние Му се доверяваме, че ние вярваме, че Той ще се погрижи и че нашето упование не е в нас самите, това какво може да направим и ние, или колко пари имаме в сметката, или колко сме, около нас сме се обградили с определени материални придобивки. Господ иска да види, че нашето доверие всъщност е в Него, че в необходимото време, по правилния начин, всяко нещо, от което имаме нужда, Господ ще снабди. Обаче, ето тук Той казва: и те не търсете какво да ядете и какво да пиете, и нямайте съмнение в умовете си. Да нямаме съмнение, че Господ ще се погрижи. Нямайте съмнение в умовете си. Понякога има ли сте съмнение, че Господ ще се погрижи? Има ли сте съмнение? Дали наистина този проблем ще се реши? Дали наистина ще имам достатъчно средства? Дали наистина какво ще стане за напред? Господ казва: искам просто да нямате съмнение в умовете си. Липса на съмнение, знаете ли на какво се равнява? На вяра. Вярата е отношение на липса на съмнение. Ти просто вярваш, защото знаеш кого си повярвал. Ти вярваш, защото знаеш, че Той е добър. Ти вярваш, защото знаеш, че Той се грижи. Ти вярваш и в естественото не виждаш обикновено, обаче понеже познаваш този, когато познаваш и си свързан и знаеш, и ти му имаш доверие и просто това доверие ти помага да нямаш съмнение в ума си. Това ти помага да имаш вяра в този, който даде живота си за нас. И след това продължава: не търсете Божието царство, 31 стих. Значи виждаме, че тези, които не познават Господа, наречени езичници, те търсят какво да облекат, как да имат повече, как да се подсигурят. И аз мисля, че това е съвсем нормално. Да кажа, че аз ако не мога да разчитам на Господа, на какво мога да разчитам друго? Себе си, нали? Както има една светска поговорка, че не можеш да разчиташ на никой, нали? Ако не разчиташ на себе си. Дори има друга светска поговорка: ако сам не се погрижиш, и Господ няма да ти помогне, нали? Нещо такова беше. Но аз мисля, че в библейски контекст е: ако сам се опиташ да се погрижиш, Господ няма да се намеси, докато сам се опиташ да се погрижиш. Ако му покажеш доверие и отношение, тогава Господ ще се погрижи. И следващия стих продължава последния начин: но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Не бой се мало стадо, защото Отец ви благоволи да ви приготви, да ви даде царство. Продайте имота си и давайте милостиня. Направете си кесии, които не увехтяват, неизчерпаемо съкровище на небесата, където крадец не се приближава и което молец не изяжда. Защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Така че Господ казва: знаете ли, вие имате много нужди, вие се притеснявате, Отец знае тези нужди. И хубавото нещо е, че ако вие преместите вашето внимание и вашия ум и вашите грижи от тези проблеми и от желание да ги постигнете тези неща, но просто ги преместите върху Божието царство и Божите работи, нещата, за които се притеснявате, Господ ще ги прибави. Тези, от които ние се нуждаем, Господ ще ги прибави. Той ще ги прибави, защото просто имаме нужда от тях. Той ще ги прибави, защото е добър баща. Той ще ги прибави. Обаче има разлика между това ние да ги прибавим и Господ да ги прибави. Забелязали сте? Много пъти аз съм бил предизвикан, и тук не отдавна за пореден път, за това как Господ може да прибави неща в нашия живот и как ние можем да прибавим неща в нашия живот. Благодаря ти ми.
Да, благодаря. Благодаря много. И така, интересно е, вярвам, че Господ няма нищо напротив да ни благославя по един или други начин, виждайки нашите сърца, виждайки нашите нужди. Обаче това, което Господ би бил против, е вместо ние да чакаме благословение от Него, да искаме сами да се благословиме. Понеже когато ние решим сами да се благословиме, един вид първо показваме нетърпение, второ неразпознаване към Неговата воля и време, и трето към, вместо да разпознае нещо, да каже Божията ръка е в това нещо, Господ ме благослови и утре да му дам славата на Него, аз бих могъл сам да се благословя и да кажа пак Господ ме благослови, обаче дали наистина Господ ме благослови. Не знам дали е точно в същия контекст, просто предполагам, обаче след като колата, която имам, взема да отказва от време на време да работи, аз реших, че е време за нова кола. И викам, вярвам, че нямам нищо напротив Господ да ме благослови с нова кола. Вярвам, че Господ вижда колко време, всеки ден часове може би прекарам в колата, пътувайки на едно или друго място, било то и по групи и въобще. Живота ни е свързан с пътуване поне в момента и място, където живеем. Вярвам, че Господ иска да имам кола, която да е по-надежна и да мога да разчитам на нея. И осъзнах и по този начин викам, Господ ще ме благослови с нова кола, определено. И обаче вместо да отделям чак толкова много време да се моля за да разпозная Божият промисъл, Божието време и Божията кола, която е в живота ми, изведнъж ще виждам една бяла с вени и казвам, това трябва да е колата, нали? Това трябва да е колата, с която Господ иска да ни благослови. И дори без много да мислим и без много да се молим и да обърнем чак такова голямо внимание, нали, това е отговора на Господа, дали това е благословение, ние решаваме, че това трябва да е. И отиваме и купуваме тази кола, която смятаме, че е благословение. И нека да ви кажа, че сега след близо един месец след тази покупка, поглеждайки назад и замисляйки се, вярвам, че Господ допусна да купя този автомобил, обаче да го допусна, за да ме научи нещо. Да ме научи, че не всяко нещо, което аз пожелая, задължително е Божието време и Божият начин и Божият момент. Би трябвало евентуално наистина да търся Господ, да разчитам на Господа, да разпознавам Неговия промисъл в това, което правиме. Така че мога да кажа, че в момента имам автомобил, който желая да продам, който купих преди един месец. И определено мисля, че този автомобил със сигурност не е лош автомобил, предполагам, но не беше като че ли Божия начин и Божието време. И аз действах по начин, по който беше наистина доста до някъде емоционален. Едва ли не, обарихме се на тази обява и те казаха, идват други хора, няма време, идвайте веднага, едва ли не. Ако сега ние вземете, изпускате момента и без много да имаме възможност да мислиме, да търсиме Господа, да прецениме, просто направихме една стъпка, която мислиме, че е стъпка на вяра, но всъщност може би си беше стъпка на изпитание. Нали? Но това е част от учебния процес. Нали? Аз мисля, че без такива учебни процеси ние не можем да израстваме много. Но въпросът е, че определено Господ иска да посрещне нашите нужди и Той ги знае какви са. И аз не мисля, че ако някой твърдят, ти трябва да страдаш, ти трябва да нямаш нищо, тогава си свят. Аз не мисля, че това отразява сърцето на Отец. Но мисля, че това, което е правилно, естествено има и другата крайност. Ти трябва да си благословен, ти трябва да имаш и тогава евентуално ти си в Божията воля. Аз не мисля, че нито едното, нито другото е критерий дали си в Божията воля. Аз мисля, да си в Божията воля означава да имаш това лично взаимоотношение с Господа, да имаш това разпознаване Господа, да търсиш Божието царство и Господа във всяко нещо, а другите неща трябва да са следствие. Тоест, те са на второ, трето място и така нататък. Но все пак това, за което говорим днес, е нещо, което Господ адресира в сърцата на хората, които слушат, и може би Господ го адресира и в нашите сърца. И това нещо е наречено користолюбие. Тоест, желанието за придобиване на повече имот, желанието за повече придобивки. И тези неща са с цел ние да се уповаваме на тях. Тези неща са с цел да ни карат да се чувстваме по-спокойни, да знаем, че за напред ние сме подсигурени. И знаете ли какво разпознавам? Това така наречено користолюбие е като че ли част от нашата природа, нашата паднала природа. Има ли някой, който никога не си е казал, хубаво е, ако имам така повече пари в спестовната сметка, или хубаво е така, ако имам евентуално една къщичка зад гърба си, или пък ако имам нещо друго зад гърба си, има някой, който не си го помислял. Виждаме, има някой, който не си го помислял. Халелуя, нали? Ако има хора, които не разчитат на това нещо, но аз мисля, че тъй или иначе ние винаги, като че ли идва в нашия ум, ако мога да се подсигуря, ако мога да имам нещо повече, знаете ли кога идва проблема обаче? Понякога ние си казваме, ако имам само това нещо, достатъчно ми е. И ще имам повече време за Господа после. Нека сега се фокусирам върху това нещо.
Обаче знаете ли какъв е проблема понякога? Къде е тавана? Какво трябва да имаш, за да евентуално да си спокоен? Имам един познат, с който говорих преди време, и той ми каза, в момента имам един заем. И отделям страшно много време да работя, нямам време за църква, за общение, за такива неща, защото евентуално искам да си оправя заема. И знаете ли, не е хубаво да си в заем. Ако аз съм в заем, аз също бих направил всяко нещо, което мога да се върна заема. Естествено, бихме търсили Господ за мъдрост. Вярвам, че не е Божията воля да сме в заеме. И този човек фокусира цялото си внимание и усилие, за да може да се върне заема. Обаче, знаете ли, в един момент той се върна заема. Мислите ли, че се промени неговия начин на живот? Тогава той евентуално се казва, сега имам работа, имам възможност да изкарам пари, защо пък не взема да си купя нещо, което да ми подсигури до някъде, нали, да не съм така без нищо. И този човек реши, че трябва да събере пари, за да си купи някакъв имот. В България, нали, или където човек евентуално преценил, конкретно в случая, нали, говорим за човек, който иска да събере пари в България, той започна да събира пари и събира да си купи нещо в България. И знаете ли какво? Успява да си купи нещо в България. Мислите ли, че неговият начин на живот се промени? Поне за в момента. След като събере, каза, защо пък не купя още нещо? Нали? Или пък защо пък не събера пък да имам и нещо в Англия? Нали? Аз не знам, може и да събере. Но мисля, че ако има нещо в Англия, това евентуално ще донесе накрая удовлетворение и ще каже, край, до тук спирам. Оттам нататък вече, нали, аз почвам да мисля повече за Господа. Или може би, ако има нещо в България, ще каже, той не е изплащане. Може би като го изплатят цялото. Или може би като го изплатят цялото, тогава пък евентуално, само ако мога да имам и по-добра кола, или пък да имам и нещо друго и да изплатят цялото. И въпросът е, че в човешкото съзнание, в човешкия ум, в човешките желания, като че ли няма някакъв праг, в който да кажем, постигнах това нещо и това е краят. Нали? И аз не казвам, че ние не трябва да мислим за неща напред. Обаче въпросът е, че нещата, от които ние имаме нужда, ние трябва да разпознаем Господ, който ни ги дарява. Трябва да разпознаем Божията ръка в тях. Трябва да разпознаем, че това е благословение от Господа. Трябва да разпознаем, че Господ работи в това нещо и Господ ни го дава, а не, че ние самите се опитваме да го вземем. Защото ако ние сами се опитваме да го вземем, ние ще бъдем в притчата на човека, който си казва, само да построя нови житници, само да съхраня нещата, само това да направя, само това да направя. И в един момент времето е свършило и той разбра, че в само това да направя или само това да направя, не е останало време за Господа. Но въпросът е, че ако ние променим нещо в нашето разбиране и в нашите приоритети, аз мисля, че Господ няма да има нищо напротив, да снабдява нашите нужди, обаче на първо място ние ще разпознаваме Неговата ръка, на второ място Той ще дава правилните неща. Много пъти ние си мислим, че нещо е правилно, но Господ знае, че друго е правилно. Случило ли ви се? Прекарах преди време с един приятел, всъщност при много години, искаше да се ожени за англичанка. И мина малко време се ожени за българка. И аз веднъж се видях с него по-късно и викам, приятелю, какво става, нали? Беше казала така, че все едно вярваш, че Господ има за тебе да се ожени за англичанка и се ожени за българка, обаче по-късно. И той ми каза, знаеш ли, Господ не ни дава това, което искаме, а ни дава това, от което наистина имаме нужда. И аз мога да го потвърдя. Господ дава това, от което наистина имаме нужда. Много пъти си мислям, аз имам нужда от едно нещо, от друго нещо, от трето нещо, но Господ знае реално от какво имаме нужда и Той знае да ни даде това нещо, от което действително е най-добро за нас и от което имаме нужда. Много пъти нашите разбирания са малко по-различни от Божите разбирания, но Господ е добър баща и ни дава това, от което ние имаме нужда. И аз искам да завърша с едно нещо, което забелязваме в живота на един от хората, живели в Стария Завет, и как неговото отношение като че ли в един момент се променя и как неговото отношение всъщност ни показва нещо, което ние трябва да имаме в предвид. Нещо, вярвам, което е написано за нас, за наша полза. И искам да погледнем това, което се казва за Моисей. Може би си спомняме, доста голямо описание имаме за живота на Моисей, с доста подробности, но аз ще обърна внимание на една част от живота на Моисей или нещо, което е споменато. Така че, нека да погледнем това, което се казва за живота на Моисей. Нека да погледнем от Евреи, 11 глава. И аз ще погледна от 24 стих нататъка. Там се казва следното нещо. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божиите люди, а не да се наслаждава
за кратко време на греха, като разсъди, че укорът за помазаника е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. С вяра напусна Египет, без да се бои от царевия гняв, защото издържа като един, който виждаше невидимия. Така че виждаме, че като че ли в живота на Моисей стана нещо, на което ние трябва да обърнем внимание. Ние виждаме, че това, което знаем от Писанието е, че Моисей, просто Божията ръка беше върху него, още като бебе, когато трябваше да бъде убит, нали, понеже така беше наредбата на фараон по това време, той беше запазен по специален начин. Виждаме, че не само, че беше запазен, но Господ го постави в дома на фараон. Виждаме, че Моисей придоби статута на син на фараоновата дъщеря. Виждаме, че той беше се ползваше с придобивките на сина на фараоновата дъщеря, имаше достъп до това, което можеше да има по това време, имаше статут, имаше власт, имаше материални богатства, имаше придобивки. Така че много от нещата, за които евентуално могат да мечтаят хората за какво мечтаят? За материални придобивки, за статут в обществото, за влияние. Всички тези неща виждаме, че Моисей ги имаше по това време. Обаче в един момент той прецени, че тези неща, които има, и властта, и придобивките, и материалните неща, всъщност не могат да се сравнят с нещо друго. Той разпозна, видя нещо друго, което прецени, че беше по-ценно. Видя нещо друго, което той прецени, че е по-важно и по-заслужаващо се човек да посвети живота си на него и да обърне по-голямо внимание на него, отколкото нещата, които са около него. Затова се казва, че и предпочете да страда с Божиите люди, а не да се наслаждава за кратко време на греха, като разсъди, че укорът за помазаника е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. С вяра напусна Египет, без да се бои от царевия гняв, защото издържа като един, който виждаше невидимия. Така че това, което става в един момент в живота на Моисей, е, че той започна да вижда невидимия. Той започна да разбира някои духовни принципи. Той започна да разбира за една награда, която всъщност е вечна награда. И тази вечна награда, за която се споменава тук, е по-ценна от наградата, която може да имаш в този живот. Богатствата, които придобиваме около нас, нещата, които искаме да видим в нашия живот. И всъщност това, което той видя в духа си, това, което той видя, виждаме, че той видя невидимия, а знаем кой е този невидимия. Вярваме, че невидимият е Господ Исус Христос, който се разкриваше и в Стария Завет по един или други начин. Това, което той видя, всъщност се заслужаваше повече, отколкото нещата, които бяха около него. И затова аз мисля, че в притчата, която прочетохме преди малко, в която се казва, че в притчата за човека, който е придобил доста блага и е казал какво да прави с тях, а Бог му рече: глупецо, тая нощ ще ти изиска душата, а това, което си приготвил, чие ще бъде. Така става с този, който събира имот за себе си, а не богатее в Господа. Така че виждаме, че понякога ние искаме да придобием имот за себе си, а пропускаме възможността да богатеем в Господа. Някой би задал въпроса: какво означава да богатея в Господа? Как да богатея с Господа? И аз съм сигурен, че да богатеем в Господа означава повече от едно нещо. Господ може да ни покаже различни начини, по които ние да богатеем в Господа, но да ви кажа ли кой смятам, че е основният начин, по който ние богатеем в Господа? Когато ние богатееме в познаването на нашия Господ Исус Христос. Ако ние богатееме в нашето познаване на Господ Исус Христос, ако ние прекараме време и с начина си на живот, просто ние позволяваме на Господ да ни се разкрива, и ако ние стигнем до място, в което ние по-добре виждаме невидимия, тогава ние богатееме. Понеже, знаете ли, някой човек, не знам дали е бил вярващ, може да не е бил вярващ, обаче все пак е показал мъдрост. Мисля, че някой от... ако някой от вас сеща кой беше, дали някой от Фелеровите, не знам точно кой беше, обаче казва, че е написал в своето завещание, предсмъртно завещание: моля ви, един ден, когато замина този свят, искам да направите ковчег, в който да има дупки и ръцете ми да се виждат.
Може да не могат да ме виждат, обаче поне да се виждат ръцете ми. Рокфелер ли, не знам сега доколко е точно така, може би наистина да е написал така. И хората били очудени, защо пък евентуално да има ковчег, в който се виждат ръцете му. Евентуално той после да обяснил. За да видят хората, че се заминаваме този свят, без да мога да взема нищо с мене. Или с други думи, има много неща, които ние можем да придобием в този свят, обаче не можем да вземем нищо с нас. Обаче има неща, които можем да придобиеме, може би няма да се виждат и които може да вземем с нас. Знаете ли кое е едно от нещата, които може да вземем с нас? Едно от нещата е познаването на Господ Исус Христос. Степента, в която ние сме позволили Той да се оформи в нас, взаимоотношението, което имаме с Него, това, което ние сме разбрали на тази земя, въпреки че е ограничение в нашето тяло, това е богатеене, което остава с нас за винаги. Това е нещо, което когато един ден тялото се замине, а душата отиде при Господа, това, което ние вече имаме като опит, който ще бъде неповторим, това нещо остава с нас горе. И аз мисля, че богатението с Господа определено е време, в което ние сме отделили да търсим Господа, да опознаваме Господа, позволяваме Господа да ни оформя, позволяваме на Господ да променя нашите сърца. Затова днес ние говорим за отношение на сърцето, което Господа адресира в тази история с двамата души, които искаха да разделят имота си. И Господ ясно каза, проблема не е в това да ви раздели имота. Проблема е в сърцата ви, където има користолюбие. Проблема е в сърцата ви, които желаят да придобият повече богатства и смятат, че придобивайки повече богатства са по-успешни в живота. А какво е истински успех в живота? Какво е наистина важното? Дали е важно да имаш повече и да се уповаваш на Него, което в един момент става идол? Или е важно да си благодарен за това, което Господ ти дава, да го оценяваш? И ако Господ иска да те благославя с повече, страхотно. Но знаете ли, да погледнем още нещо, което прочетохме, и аз мисля, че също е много важно, когато Господ по-късно обяснява и казва, но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Продайте имота си, давайте милостиня, направете си кесии, които не увехтяват. Неизчерпаемо съкровище на небесата, където крадец не се приближава и което молец не изяжда. Защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Но търсете Божието царство. Много пъти съм задал въпроса, какво означава да търсим Божието царство? И знаете ли, стигам до един извод. Да търсим Божието царство винаги започва с да търсим и царя. Ние не можем да намерим Божието царство, ако преди това не видим и не познаем царя. Да търсим Божието царство започва с това да търсим Исус. Когато ние разпознаваме Исус, когато ние познаваме Исус, всъщност Божието царство е там, където Неговата воля е приета. Неговото царство е там, където сърцата на хората са се предали и са готови да изпълняват Неговата воля. Обаче как ще разберем каква е Неговата воля, ако не познаваме Него? Така че за да разберем Божието царство, ние първо трябва да разберем царя. За да разберем принципите на царството, трябва да разберем това, което е сърцето на царя. За да разберем всъщност какво ще става в Божието царство, ние трябва да разпознаем това, което царя комуникира към нас. Така че Божието царство започва с царя. И да търсим Божието царство означава да търсим Господ Исус Христос, да търсим да го разпознаваме в нашето ежедневие, да го разпознаваме в Словото, да го разпознаваме в взаимоотношенията ни с хората около нас, да го разпознаваме в различните ситуации, в които Господ ни поставя. И след това се казва, нали, защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Къде е нашето съкровище? Дали съкровището е в нещата, които притежаваме, моята банкова сметка или пък нещо друго, което имам? Кое е твоето съкровище? Кое е моето съкровище? Или твоето съкровище е Исус? Или моето съкровище е Исус? Ако твоето съкровище и моето съкровище е Исус, там, където е съкровището ни, там ще бъде сърцето ни. Ние ще мислим за това, което е Христово, ние ще мислим за това, което Той иска, ние ще мислим за това, което евентуално би се радвало Него, ние ще мислим за това, което може да помогне за Божите намерения и цели. И много пъти ние си задаваме въпроса, добре, аз забелязвам, че в мен има определени желания за повече придобивки, желания да постигна повече неща, желания да имам повече, желания, които ме карат евентуално да спестявам повече, да работя повече. И тези желания, знаете ли, те никога няма да изчезнат от нас. Аз поне имам такива желания и често се хващам в тях. И ако аз евентуално кажа, аз искам да ги махна тези желания от мене, знаете ли какво ще стане? Може да ги потисна за известно време, евентуално казвайки, аз не искам да мисля за тях, обаче знаете ли какво ще стане после? В един момент те ще дойдат с още по-голяма сила, те не могат да се потиснат.
Знаете ли какъв е начинът ние да се справим с така нареченото користолюбие? Користолюбие е любов към користите, любов към притежанията, любов към нещата, които искаме да имаме около нас, за да ни осигурят живота ни. Знаете ли какво е решението на проблема с користолюбието? Решаването на проблема е Христолюбие. Когато ние започнем да гледаме към Христос, да обичаме Христос, да мислим за Христос, ние не можем да решим проблема като просто го потиснем. Ние решаваме един проблем, като позволим на нещо друго да дойде на неговото място. Когато аз съм изпълнен с Господа повече, отколкото с желанието към нещата в този свят, когато аз съм изпълнен с желание и копнеж за Господа повече, отколкото с това каква кола карам или пък какво имам в банковата сметка, тогава това, което ме вълнува повече, изпълня моето сърце, това, което ме вълнува повече, ме кара да мисля за Него, и тогава това, което е моето съкровище, определя къде ще бъде моето сърце. Така че ние не можем просто да решим проблема с нашата паднала плъц и казваме, аз няма да мечтая за повече придобивки и богатства, като просто казвам няма. Ние решаваме проблема, когато позволим светлината да дойде. Когато позволим всички тъмни неща, които са в нашия живот, желания, които може би не имаме момента или пък не са точно както Господ има, да бъдат осветени. Когато ние позволиме Господ да стане наистина цар в нашия живот, когато нашия живот стане христоцентриран, когато Господ наистина е цар в нашия живот, тогава ние започваме да вземем решения, които понякога ще свързани с жертви. Нека да я кажа, че виждаме, че Моисей прецени, че укора за помазаника и страданието с Божия народ е по-голяма награда, отколкото богатствата, които той имаше. Понякога ние ще трябва да правим жертви, ако Господ го изисква от нас, и тези жертви ще бъдат благословени. Тук се вижда, че когато се говори, че продайте имота си и дайте милостиня и направете си кисии, които не увехтяват. Тоест кисии, които не увехтяват, стават не когато събираме пари в нашата кисия, а когато развържем кисията и започнем да вадим от нея. Чули ли сте тази история? Тя е притча всъщност. Не е на Исус, обаче някой други вярващ е измислил. Ще разкажа само с 2-3 думи. Двама души, примерно един пастор, да кажем, и един други вярващ, отиват един ден на небето и Господ Исус ги взима за ръка и казва, нека да ви покажа вашите къщи. И отива и показва къщата на пастора, и като поглежда някаква къща, направена от картон, с ръждя се покрив от ламарина и без врата, нали? И той поглежда и казва, каква е тази къща, нали? По едно време води и другия, отива някаква къща, която била добре измазана, хубава, висока къща с голяма градина. Сега, нали, това е просто притча. Нали? Сега не казвам, че Исус го е казал, или пък и пастора отива при Исус и казва, чакай, как аз може да имам такава къща, пък той да има такава къща. И Господ му казва, знаете ли, ние сме правили вашите къщи тук с това, което вие сте изпращали. Той това е изпращал, това е давал, докато имал на земята, с това му направихме къщата. Че толкова си давал, с това, че направихме и твоята. Ало се, че имаш къща, нали? Така че, ако беше пращал по-малко, може и това да нямаш. Така че, евентуално един ден ще бъде от значение това, което ние сме дали, това, което сме освободили от нашия джоб, от нашите кисии, и тогава ние ще имаме кисии, които не увехтяват, и богатство, което не може да бъде откраднато. Обаче това даване е тясно свързано с нашето взаимоотношение с Господ Исус. Понякога някой може да има мотива, искам да давам, за да имам награда там. Обаче нека да й кажа, че мотив ни трябва да бъде да имаме награда там, мотив ни трябва да бъде да сме угодни на Исус. Ако Той ни каже, помогни на този, дай на онзи, помогни това служение, направи това, подкрепи този дом или пък направи това или друго нещо, и ние знаем, че Господ ни го е вложил. Първо, че ние го правим с благодат, второ, ние го правим с вяра, и трето, това, което ние правим, носи награда, която няма да бъде заличена никога, която ще бъде вечна награда. Така че до някъде божествената мъдрост се разминава с човешката мъдрост. Човешката мъдрост, мъдростта на този свят е как да събирам повече неща, да имам повече блага, да имам повече богатства, да подсигуря живота си. И Исус нарича това користолюбие, желание за повече користи, за повече неща, които може да придобиеме. Но Господ казва, не се притеснявайте за това нещо, нямайте съмнение в ума си, няма въобще да се съмнявате, че Господ, вашия баща, ще промисли за тези неща, няма да ви остави в неимане. Но това, което вие правите, насочете вашето внимание към Господ Исус Христос, към вашето общение с Него, към това, което е в Неговото сърце, към това, което Той иска да направи.
отделете време за Него, не се връщате уморени от работа и да лягате и да нямате време с Словото, защото евентуално този ден никога няма да бъде върнат отново и това време няма да бъде възстановено. Не си казвайте, няма да имам общение с братята по време на неделна служба, по време на домашни групи, по време на други събирания, защото имам други неща, които трябва да свърша, за да изкарам повече пари или пък за да направя нещо друго. Защото това време просто ще отмине и един ден ние виждаме, че дори да сме придобили определени неща, за които няма гаранция, можем ли да оценим това, което сме загубили? И аз вярвам, че Господ иска отново нашия фокус да бъде върху Него. Господ иска нашия фокус да бъде върху това, което Той иска ние да направим в нашия живот. Аз вярвам, че ние трябва да се трудим. Аз вярвам, че ние трябва да бъдем, да правим всичко, което е възможно, да сме добри в това, което правим, да го правим като за пред Господа и на работното място и където и да се намираме, да го представим за пред Господа и да видим дали той ще бъде удовлетворен това, което правим. Вярвам, че трябва да поеме отговорности. Обаче мисля, че всички тези отговорности трябва да бъдат взимани и направени в синхрон с това, което Господ има за нас. Колко да работим, как да използваме нашето време, какви да бъдат нашите приоритети. Ако трябва понякога да правим жертви, какви жертви сме готови да направим? Дали жертви от приходите, които може да придобием, или жертви евентуално за сметка на тези приходи? Дали евентуално аз съм готов да отделя повече време, за да мога да прекарам било с семейството ми, с децата ми, тези, които имат семейства, или с братя и сестри, или пък евентуално да направя нещо, което вярвам, че Господ ме води да направя. Или смятам, трябва да се работи, сега е възможността да се работи, сега мога да изкарам повече пари. Понякога наричам синдрома на новодошлия в Англия. Преди време като дойдох, знаете ли какво мислех? Мислех, че ако всеки ден трябва да работя, за да изкарам пари. И ако стане така, че един ден не съм на работа, то голяма загуба. Нали? Цял ден изгубих, колко паунда изгубих. Просто той нещо, как така ще... Нали? Ако не работя и 2 дена, 3 дена, нещо между отделните работи, пропуск, направо го оценявам като голяма загуба. Нали? И може би повечето от нас, идвайки преди време, надявам се, че вече не, оценяваме така всеки неработен ден, го изчисляваме в паунди и смятаме, че е загуба, ако не сме работили. Нека да я кажа, че понякога това да не работиш не е загуба, това е благословение. Понеже няма какво друго да правим, трябва да седнем и ако се чудим какво да правим и всички други са на работа, може би трябва да отворим Библията. Може би трябва да се помолиме, може би трябва да се замислим за неща в нашия живот, за които нямаме време да се замислим през другото време. Така че отново днес, нали, фокуса ни беше върху това, което Исус нарича користолюбие, желанието за още и повече, нещо, което може да стане видимо в нашия живот. Обаче ние искаме да позволим на Господа ни благославя. Ние да нямаме други идоли, освен нашето взаимоотношение с Господа да бъде на първо място. Нека да я кажа, понякога винаги възниква съмнението, а дали Господ иска да ме благослови, дали ще ме благослови? Ами ако всички други имат, пък аз нямам. Затова вече го казахме, но и тъй не търсете какво да дадете и какво да пиете и нямайте съмнение в умовете си. И нямайте съмнение в умовете си, че Господ ще се погрижи. Нямайте съмнение, че Господ е добър. Нямайте съмнение, че Господ има начини. Това мен ме предизвика лично. Много пъти аз имам съмнение, ако аз не се погрижа. Но нямай съмнение, познаваш ли Божието сърце? Той ще се погрижи. Обаче ако ние не му се довериме, как ще видим, че Той се погрижи? Ако ние евентуално не позволим на Господ да работи в нашия живот, как ще видим Неговата работа? Така че днес посланието ми е, може би, когато Исус говори на множествата, пазете се от всякаква форма на користолюбие, от желание на придобиване и смисъл не е в това нещо. Аз мисля, че това може би е послание за всеки един от нас днес. Може би не го съзнаваме винаги, може би е някъде на фона отзаде зад нас, може би си казваме, няма нищо лошо, аз се трудя честно, не правя нещата по някакъв измамен начин, но човекът, към когото, повтарям отново, но човекът, който не беше даден като притча, той се трудеше честно и Господ го беше благословил. И все пак Исус му каза, ти пропусна времето да богатееш в Господа, използвайки твоето време да богатееш в материални неща. Вкарай баланс в твоя живот. Позволи на Господа да стане номер 1. Позволи, ако ти имаш достатъчно време с Него, времето ти просто ще бъде благословено останалото. А ако ти действително си човек, който не мисли само как да получава, имаш отношение, ако Господ иска от мене къде да дам, какво да дам и колко да дам, тогава Господ ще снабдява в твоя живот достатъчно, за да имаш и за тебе, и за другите. Обаче това няма как да стане, ако ние не виждаме невидимия. Ако ние не желаем да общуваме с Него. Ако ние не предадем изцяло сърцата си на Него. Така че моето предизвикателство днес е, нека просто да позволим на Божието Слово и
на Божията любов да работят в нас. И нека всяка форма на корыстолюбие просто да бъде заменена с христолюбие, с любов към нашия Господ. И аз вярвам, че, знаете ли, има един такъв ефект, който е, как се нарича, спираловиден. Когато ние започнем да мислим за проблемите и за проблемите за ежедневието, проблемите като че ли започват да стават по-големи и по-големи и искат повече от нашето време и повече от нашите грижи, нали, и като че ли нямаме време вече за нищо, толкова много сме се омотали в тях. Обаче вярвам, че и обратно също е важно. Ако започнем да мислим повече за Господа и за Господа и да се радваме в Неговото Слово и в общение с Него и да търсим Господа, тогава ще има по-голямо желание и ще виждаме повече от Господа и ще виждаме повече от това, което Той има за нас. И когато ние виждаме повече от Господа, тогава виждаме по-малко от проблемите. Когато виждаме повече от проблемите, умът ни просто е преклено заед, за да види това, което Господ има за нас в момента. Нека се изправиме. Халелуя. Нека се изправим. Халелуя. Господи, ние сме предизвикани от историята на двамата братия, които искат да раздадат имота си, искат ти да бъдеш съдия. Но ти отказваш да бъдеш съдия на емоции, а ти искаш да бъдеш съдия на сърца. Искаш да бъдеш съдия, който гледа в сърцата и който съди според това, което има в тях. И ние, Господи, заставаме пред Тебе и ние признаваме, че като че ли част от нашата природа е да мислиме за утрешния ден, да мислиме за материални неща, които могат да ни помогнат да сме по-спокойни за бъдещето, да мислиме за това как да се подсигурим по един или други начин, да мислиме, Господи, как евентуално да можем да придобием неща, въпреки понякога неща, които Ти не си ни казал да придобиваме и може би за които не е време. Но днес ние искаме да признаем тези неща и искаме, Господи, да ни помогнеш ние да сложим правилния баланс в нашите сърца, да имаме правилното отношение, да поставим първото нещо първо в нашия живот. И това, което искаме да поставим като първо в нашия живот, това си Ти, Господи Исус. Ние искаме да търсим царството, но царството започва с царя. Искаме да разберем Твоята воля и Твоите принципи, но те започват, разбирайки това, което е в Твоето сърце. Ние искаме, Господи, да Те познаваме, искаме да общуваме с Теб, но това започва в малката стаечка с време отделено за Тебе, Господи. Това започва във времето, когато ние общуваме с братя и сестри, чрез които Ти се разкриваш в нашия живот и чрез които Ти се разкриваш на тях, Господи. Остана да се молим днес. Дай ни мъдрост, Господи. Дай ни мъдрост и желание да издигнем отново Тебе като Господ в нашия живот. Нека, Господи, да приеме същата мъдрост, която дойде върху Моисей. Когато той прецени, че да има статут в това общество, да има придобивки, да има власт, е нещо временно, за което може да се радва за кратко време. Но има нещо друго, за което той може да се радва цяла вечност. И дори когато е свързано с страдание за Божия народ, дори когато е свързано с определени жертви заради Тебе, Господи, то се заслужава. Помогни ни, Господи, нашето сърце да е в Тебе, понеже там, където е нашето съкровище, там ще бъде нашето сърце. Нека, Господи Исусе, Ти да бъдеш нашето съкровище. Нека Ти да бъдеш нашето тайно място. Нека Ти да бъдеш нашата награда. Нека Ти да бъдеш това, което вълнува нашите сърца и умове. Нека Ти да бъдеш това, което ние искаме да опознаем повече и повече в нашия живот. Нека Ти да бъдеш това, което ни вълнува сутрин, когато ставаме и вечер, когато лягаме. Нека Ти да бъдеш това, което изпълня нашите разговори с близки и роднини, с приятели и познати, с хора от църквата, дори с хора, които не Те познават. Нека Ти да бъдеш, Господи, всяко нещо в нас. Ние просто желаем, Господи, отново да Те извикаме като цар и господар в нашия живот. Ние желаем отново, Господи, да Те поканим и да вземеш място, което Ти заслужаваш в нашия живот. Ние се молим, Господи, отново и днес Ти бъди цар и господар, Господи, над всяко нещо в нас. И ние вярваме, Господи, че един път, когато Ти си господар в нашия живот, тогава, Господи, ние вярваме, че бурите на ежедневието, Господи, бидат усмирени. Ние вярваме, че вятърът, който духа всеки ден в нашия живот, Господи, стихва, понеже Ти си този, който казваш. И вятърът стихва, Ти си този, който заповядваш и бурите престават, Господи. Ти си този, който може да промениш всяко нещо, с което ние не можем да се справим сами. И ние не желаем, Господи, да имаме други идоли в нашия живот. Дори понякога да са били благословени от Теб, след това могат да се превърнат в идоли, но ние желаем винаги да държиме Тебе, главата, Исус, да Те държим в нашия живот, Господи, да гледаме към Теб, да черпим от Теб, да приемем от Теб, да получаваме от Теб и да се радваме в Тебе, Господи. И един ден, когато вече нищо в този свят няма да има значение, един ден, когато знаем, че са останали броени минути, един ден, когато ние знаем, че ще напуснем този свят, ние да знаем, че сме имали възможност да придобиеме нещо, което ни обогатява в Господа. Познаването на Тебе, нашето лично взаимоотношение, в трудни моменти, когато си ни помагал, Господи, в хубави моменти, когато сме издигали Твоето име,
При всички неща, които сме минали заедно в този живот, Господи, това нещо остава за винаги във вечността и това е опит, който ни заменим, Господи. И ние желаем този живот да го живеем с Тебе. Ние желаем този живот да го живеем за Тебе. Ние желаем да го живеем по начина, по който Ти си ни призвал, Господи. Ние отново, Господи, Те каним в нашия живот. Прости ни, Господи, ако има неща, за които показваш, че трябва да се покаем. Прости ни, Господи, за приоритети, които не винаги са точно както трябва да бъдат. Променяй ни, Господи, дай ни правилните желания и бъди всичко в всеки един от нас, Господи. Ние се молим днес в името на Исус. Амин. Амин.